Обожавам такива навързани реплики на Клашева. Браво, искам още. Браво, бато. Продължавай с криповата. Ева, брат. Брат, без искър. Се задавих от смях. Корема ме заболя. Сещате с какво ще правим днес, нали? Шеста книга написах само за да се донаям до вечера на вечеря. Свиня мазна, недохранена. Тези, които гледат видеята ми, вадят пари от джоба си и ме замерят с тях през екрана и аз се мора да ги събирам. Ние, създателите на съдържание, печелим уместенцата в новата ми книга. Така е, поне не се съблича. Да, наистина, поне не се събличам. Или... Цензурирам от тук надолу, защото малко се притеснявам за онези общества, които уж ме харесвали. Oh yeah, Daddy! Пък и в БГ мама ще почна да ме разнася, че и аз съм започнал да се събличам и да си показвам все още не онова в Инстаграм. Така, надянахме чистоплътната ми. Тениска и продължаваме много гнусене. От това видео за паранормално разбрах, че имаш много свободно време да ходиш да търсиш гей общността. И хора, наистина ми е малко до някъде болно, че даже не до някъде, ами много болно, че шеста книга написах само за да се донаям до вечера на вечеря. Мистерията на България все още е една от най-слабо гледаните поредици в канала. Чак след 5 години, скъпи приятели, филмите започнаха да правят милиони гледания. Не можеш ли да си намериш истинска работа? Сега, аз госпожа съм супер щастлив, че имам възможността да работя хобито си. Да създавам съдържание в гей общността. Няма да гледам Слави, макар че преди 2 години го адмирирах и си купих и прочетох няколко негови книги. Как да се фалирам за минути. Тези, които гледат видеята ми, вадят пари от джоба си и ме замерят с тях. Хора, с това трябваше да започна, бе. Свиня мазна, недохранена. Бат Бойко или Америка ти плаща. А аз какво правя с живота си, бе? Чии интереси обслужвате? Ами, не знам сигурно на камъка, който е заседнал между скалите, чии други. Докато снимаме, камъкът ме поръси така с пари отгоре, за да го рекламирам и... Това беше, скъпи приятели, от днешната доза смях и то в самото начало на годината, на 1 януари. Ако сте се забавлявали и сте се посмяли, дайте по един палец нагоре, абонирайте за канала и ето тук ще може да видите някой друг епизод, за случай, че имате повече време за днешния ден. Чао от мен и до нови срещи!